Така, аз искам да ви кажа и някои други по-малки строителни обекти, защото те са важни пък като визия, която искаме да създадем с малко пари, дето се казва, много неща да направим. Това е до някъде защо сме се разделили на няколко строителни обекта. Миналата година направихме реконструкция за повече от 100 000 лева на покривите на двете ни големи гимназии Кирил Методий на училище Мати България. Сега тази година залагаме и газификация изцяло да се плаща от общината за двете училища. Тази година поемаме ангажимент към училищата в населените места. Тоест всички строителни мерки и средства, които ще се отделят от строителната програма, ще бъдат само за училищата в селата, защото те поради малките си бюджети, с които разполагат, и липсата на деца, знаете, парите водят децата в тази сфера на образованието, така се разпределят нещата, не могат да поддържат огромните си сгради и градските училища, които раздават ДТВ-та 4 пъти в годината, правят ремонти и имат преходни остатъци. Селските училища едва ги измъкваме за горевата. Затова тази година сме решили да направим покривите на две училища, Енина и Шипка, които са и средищни училища, и училището в Копринка, като вече там специално чрез Красива България, не само покрив, ами допълнително дейности ще има. Основен ремонт предвиждаме в младежкия дом. Знаете, че миналата година проектирахме реконструкцията му. Тази година залагаме 63 000 лева за реконструкция. Реконструкцията ще бъде в посока изграждане на голяма зрителна зала с помещения или за офиси, или за кафе и младежки клубове. Така по принцип сме задали проекта. Изпълнението то е, защото в Казанлък, както знаете, липсват зрителни зали и това е един от най-големите ни проблеми. Затова и сме отделили средства за реконструкция и разширяване на залата на улица Искра 4 на запад, изложбената зала на Искра 4, реконструкция на кафе Галерия, което е под художествената галерия, и реконструкция на един общински клуб, това е клуб Родина, който е с много голяма площ, в много окаяно състояние. За сега се ползва само малка част от него, от клуба по шах, но това помещение е реконструирано, може да стане една чудесна зрителна зала и може да се ползва и за други цели, освен за клубове и за тяхната дейност. Мисля, че основните неща ги казахме, а и новата ритуална зала, ние сме говорили за нея, която предвиждаме да е в общината, ритуалната зала. На входа на общината, където е сега отворената част на открития навес между входа и НТС, това пространство. И тук, отдолу? Отдолу, да, под нас. Ритуална зала за какво? За кръщата? Ритуална зала за радостни ритуали. Колко места там са там? Колко голямо ще? Ще вземе ли част от фоайето? Не, само пространството, което е и е достатъчно както за извършване на такива ритуали, даже да се ползва и като изложба на зала, така сме предвидели, с необходимото осветление, с вход, с така добро разположение. Тук имаме предвид, че имаме паркинг отзад, има тук втори паркинг и сватбите могат да се разполагат. Младежкият дом трябва да стане наистина място, където да си провеждаме всички големи събития и да елиминираме, не да го елиминираме, грозно казано, но по-скоро да отпадне необходимостта да ползваме културния дом и през зимата да не ползваме нищо, защото ние фактически нищо не ползваме. Културният дом е студен.